вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак ви умруча, дъжди в петак да скрия, пак се скучи да вдигна олелия, пак спи перда поръся филия. Ето нашите нови приятели от Мадрид, от детската градина в Торехон, които изработиха едни прекрасни подаръчета за вас, които ще получите сега и които гледахме на видеото. Нали? Вижте какви са сладички. Тук са снимани как изработват вашите подаръчета, рисунки и тъй нататък. Няма да издавам тайната. Сега ще ви раздам подаръчетата и се надявам да се хареса. А пак ние ще трябва да им приготвим нашите подаръчета и да върнем едно хубаво поздравление към тях. Тяхното приятелство, знаете, когато две деца се срещнат и искат да станат приятели, какво си подават за здраве? Ръката. Техните ръчички. Ами ето, от толкова далече от Мадрид, те подават техните ръчички, за да станете много добри приятели. Една ръчичка, която е нарисувал Вероника. Така. И ще я подарим на Туана. Другата ръчичка е на Елиас. Ще я подарим на Спас. На Спас. Добре. Другата ръчичка е на Зорница. И ще я подарим на Рая. Заповядай. Другата ръчичка е на Стефани и ще я подарим на Юли. Така. Другата ръчичка е на Дари и ще я подарим на кой? На Тони. Заповядай, Тони. Другата ръчичка е на Никол. Ето и те имат Никол, само че нашата Никол не е идвала. И ще я подарим на Виктория. И На Габриел. една ръчичка, която ще подарим На Габриел. на Габриел. Добре. София. Заповядай. Другите подаръчета, които са ни изпратили. Едно приятелство без какво не може? Сърце. Защо? Всичко даваме от нашето маничко сърце. И за това те са ни изпратили и по едно сърчице. И ето, аз подарявам на те едно сърчице. Ето и за. Имаше едно момче с много весело гусче. Беше то нощ и ден, този тъй познат рефрен. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Тя е нужна и дори прави хората добри. Но веднъж един крадец хвана малкия певец и остави го в нощта със запушена уста. Кой ще пее нощ и ден този тъй познат рефрен? Хей, приятелю, здравей, моята песничка запей. Аз се казвам Туана. А на колко си години, Туана? На 6. На 6. Имаш ли приятели? Да.
А кои са ти най-добрите приятели? Как се казва? Луна, Хулия, Хулия Хасан, А сега на кой трябва да благодарим за хубавите подаръци, които ни изпрати? за наблюдатим на нашите родители от детската градина Челица За хубавите. за хубавите подаръци от Тук има слушай. Как се казваш? Спас Спаса, на колко си години? на 7. На 7. Спас, имаш ли приятели? Да. А как се казвате? Радостин, Алехандро А на какво си И играете с тях? на футбол. На футбол. На вас ви харесва да играете на футбол. А какво би подарил ти на твой приятел? Ми още не знам. Още не знаеш. А би ли му нарисувал нещо? И това не знаю. Здравейте, аз съм Юлия. На колко си годинки, Юлия? 4. А имаш ли приятели? Да. А какво? Туана, Виктория, Добре, а на какво най-много ти харесва да играеш с тях? на футбол. И ти на футбол. Yes. Браво! Ами кукли харесваш ли? Да. Браво! Какво би подарила на твоя приятелка? Сърце. Едно сърце. А би ли дал една целувка? Да. Да. Хайде дай една целувка сега за децата от Мадрид. Аз съм на 5 години. Виктория, обичаш ли да имаш приятели? А имаш ли много приятели? Да. Как се казват те? Тони, Да. Мария И? Туана. А би ли подарила нещо на Туано? Да. Какво? Една? На Силно го кажи. Една целувка. на целувка. Браво. Кажи. Виждам. Само съм Как се казваш? Рая. На колко си години, Рая? На 6. А обичаш ли да играеш? Да. Имаш и приятели, нали? Да. Много ли са? Да. Да, защото си много слаб. И те обичат. А на какво обичаш да играеш с твоите приятели? Да си рисува. Аз се казвам Силно. Което? Силно. Аз се казвам Габриел. И имам много приятели. Кажи чао. Това е Ивчо и ви изпраща една целувка. И тук има едно сърце, нали, Спас? Да. Ама то защо е това сърце на рисунката? За е по-хубаво. Ти какво рисуваш? Мач. Мач рисуваш? Да. Юлка, ти какво рисуваш? Кой е това? Аз сега се нарисувах едни сърцица. Едни сърцица. И това кой е там на рисунката? Кой си нарисувала? Аз. Това си ти с едни сърчица? Които изпращаш за приятелите, нали? Да. Виктория, ти какво рисуваш? Аз рисувам моите приятели На море. на море. Има и там едно слънчице, нали? И много вълни.
Ето, Ана, ти какво рисуваш? Аз рисувам моите приятели. Я да видим. Кой е това там? Ами тази е Ето ти Хуляса. какво рисуваш? Какво има тук? Кой е там? Я ни покажи. Я да видим и тук. Тя е душна и громи, прави хората добри. Хей, приятелю, здравей, нашата песничка за теб. Тя е душна и громи, прави хората добри. Специален подарък за госпожата. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча. Приятели, от детска градина. Челица.